когато с Ради се чухме в началото на седмицата за да си говориме да бъда гост днес, едно от нещата, които веднага изплува в главата ми, е най-любимия ми за мен човек, а именно моята майка. Човека, който винаги е бил за мен пътеводна светлина за това какво е издръжливост, какво е разгръщане на пълния ти потенциал и това да не спираш без значение какви обстоятелства има в живота ти. И затова реших, като мислех как да започна представянето си, реших да го направя точно през нея и през през първите от началото на моя живот. Аз съм родена в Родопите и общо заето там всичките ми роднини и баби, дядовци са ми показали какво е издържливо, защото всеки от вас, който е бил в Родопите, знае какви хора има там, на какви условия са живели. Аз помня зимите, които бяха с изключително много сняг. Помна баба ми как ставаше, и тя беше много ранобудна, и ставайки всеки път я питах как се справяш с всичко това нещо, с тая къща, толкова внуци. И тя казва: моето момиче, трябва да живееш със сърце. Ако нямаш сърце, нищо не можеш да направиш. Оттам моята майка, аз съм родена в красивия град Смолян, и майка ми няколко месеца преди аз да се родя, тя загубва първото си дете. От тук ще започна за темата за издръжливостта и какво, виждайки един човек, една жена, която е, за съжаление нямам снимка днес да ви покажа, но тя е най-голямото слънце и най-голямото вдъхновение не само за мен, а и за всички, които я познават. Въпреки житейската си история, загубвайки с баща ми две деца, те се умяват да отделят цялата си жизнена енергия в живота си и да се посветят на мен и брат ми. И преди всичко да ни направят едни добри хора, които вярвам, че към днешна дата сме. Още от много малка съм ме питала: добре, какво е нещото, което, преживявайки това нещо, в момента виждаме, преживяваме войни, преживяваме пандемии, губим хора всеки ден. Какво е нещото, което те провокира да продължиш напред? И отговорът винаги е бил един и същ, и той е бил смисъл. За майка ми смисъла сме били ние с брат ми и много други деца и хора, на които тя е помагала и до ден днешен. И след като започнах да разсъждавам на темата, освен на примера, който изплува в главата ми, какво друго да ви разкажа от живота си, се чух с нея. Беше много щастлива, че са ме поканили именно на тая тема да говоря, защото за нея тя е моят пример, аз съм нейния пример, защото тя казва: вау, спомням си когато направи това, спомням си когато направи това, и ми разказва толкова много истории, които аз самата съм забравила. И това може би е едно показно, че всеки един живот, всеки един от нас ежедневно има неща, с които се справяме, за които ние дори не си даваме сметка. Това, че примерно аз съм излязла от 17 годишна от вкъщи и за да мога да уча, ми се е налагало да работя. Учих по цял ден, работих по цяла нощ, моят житейски път почна по заведенията. И така през времето затворих цикъла за това да работя работа, която е свързана с организиране на много хубави събития, лееше се шампанско, занимавах се с ресторантьорство, и в някакъв етап в живота си, преминавайки през толкова различни неща, ние не си даваме сметка, или поне аз не си давах сметка и спирката да спирам и да мога да интерпретирам всичко това, което ми се случва, защото, както много от вас може би, аз имам чувство, че съм живяла няколко живота, имайки предвид различните ситуации, които съм имала. И от тук отново идва темата за издръжливостта, реално какво е тя. И за мен тя, връщайки се назад,
е това да имаш постоянство в нещата, които правиш и да намериш нещата, които те вдъхновяват и които обичаш и да се насочваш към тях всеки ден. А майка ми в този разговор ме върна към една ситуация, защото със сигурност има много всеки от нас да разкаже. Но една от тях беше преди няколко години, когато се преместих да живея в София. За няколко месеца ме обираха няколко пъти и аз останах без нищо. Един млад човек, който е работил по заведения, водила съм един висок стандарт, стандарт, който е приет за успешен. Но някакси аз винаги съм усещала, че нещо ми липсва. И оставайки без нищо, реално идвам в нов град, нямам средата и приятелите, които съм имала преди. Нямах никаква идея какво ще правя с живота си, освен че почнах да се занимавам с дегустация на вина, мислех да изкарвам курсове за сомелиерство, имах различни мечти, исках да отворя ресторан, да правя бизнес, идеи много. И в един момент всичко, все едно всичко изчезва. И тогава отново думите на майка ми, която от дете ми е казвала: можеш да загубиш всичко, което имаш външно, но никога няма да загубиш това, което, към което се стремиш вътрешно и това, което градиш вътре в себе си. И това беше една отправна точка отново да тръгна не само да търся себе си, ами и да намирам тези малки парченца ежедневно, които ще ми помагат точно когато дойде такава ситуация. Защото издръжливостта за мен не е нещо, което случва се нещо и сега давай, не е борба. За мен издръжливостта, преди си мислех, че от едната страна стои издръжливостта, от другата страна стои уязвимостта. Но към днешна дата мисля, че тези неща са толкова свързани. Да можеш да си позволиш да бъдеш уязвим, да можеш да си позволиш да поискаш помощ. Да можеш да си позволиш да бъдеш себе си, да бъдеш автентичен. Това, за което говорим толкова много всекидневно. А за мен автентичността е да правиш това, което харесваш и всичко, към което насочваш енергията си, да даваш 100% от него. И след тази ситуация, за която ви разказах и доста други житейски мои ситуации, просто си казах: окей, имам нужда малко да се отдръпна и да преценя какво да направя от тук нататък с живота си. Оставам без нищо, аз съм един празен лист. Какво правим от тук нататък? И тогава си казах, това, което искам да направя, е да бъда полезна на този свят с нещата, които умея най-добре. И едно от нещата, които най-много обичам да правя, е да се срещам с хора, да общувам с тях и някак си взаимно да разпалваме този пламък, който всеки един от нас има. И така попаднах на интервю за работа в Фондация за нашите деца. Това се случи преди 6 години в фондация, в която работя все още и всеки ден, въпреки спадовете, върховете, които имаме ежедневно и в преносен, и в буквален смисъл, някак си намирам тая частица, която мен да ме провокира утре да отида и да работя така, както съм работила първия ден. Защото още на интервюто ми аз бях тотално разтресена за това, което се случва. За пореден път тогава си дадах сметка, че всички ние живеем собствените си балони. Розови, сини, сиви, но в нашите си балони, в нашите си къщи, нашите градове, нашите държави. И паралелно с това започнах да се занимавам с доста практики, с доста, за мен винаги движението е било начина, по който аз да изразя себе си и по който да генерирам тая издръжливост. Пробвала съм различни неща и смятам, че всяко едно движение и всяко едно изкуство ти дава нещо, което прилагаш в живота. Дали ще рисувам, ще свиря на пиано, ще играя балет, ще ходя на йога, ще практикувам йога ежедневно. Всяко едно нещо ми дава различен тип издръжливост, която излиза в някакъв етап в живота ми. И тогава след това мое вътрешно сътресение, колко много неща
не знаем и колко много невидими хора и деца има, бях твърдо убедена, че искам да работя нещо, което е свързано с кауза. На интервюто за работата тогава ми обясниха, че в България и все още има над 400 000 деца, които са в риск от бедност и социална изолация. Има толкова много семейства, които буквално са на ръба. И това, което прави фондация за нашите деца е, и това, което мен искрено много ме впечатли, беше, че се работи много за в насока превенция на изоставане на деца. Нещо, което е много застъпено и в моя живот. Тоест, превенцията, начина на живот, който водиме всекидневно, да бъде превенция на това да не прегорим, да не изпаднем в бърнаут, да не се разболеем, защото всеки от нас е имал трудности и всеки от нас, предполагам, се е сблъсквал с психосоматиката на това нещо. Аз, тъй като изследвам тялото си години наред и виждам как всяка една силна емоция оказва влияние на моето тяло. И тогава нямах никаква идея, освен че това интервю отвори една врата за мен. Нямах никаква идея от тук нататък какво ще стане, но бях твърдо убедена, че ако не е там, аз ще намеря начин да бъда полезна. След няколко дни ми се обадиха с предложение за работа, което аз приех, което в началото беше... просто схвърлих се в нещо, в което нямах абсолютно никаква представа какво ще бъде то. И тогава едно от нещата, които видях е и което намерих като единомишленици, беше това, за което баба ми и дядо ми са ме учили цял живот, а именно да живея със сърце. И срещнах хора, които виждаш как всеки ден горят и живеят със сърце. И помагат на деца и семейства, помагат на хора, които не познават. И това е едно от най-хубавите неща. И ти говориш с тях и виждаш как това е нещото, което питала съм ги много пъти. Добре, как издържате? Смисъл, какъв е начинът ви да се съхраните? И винаги съм получавала почти един и същи отговор от почти всички колеги. В момента те са над 110 цялата организация. Е, че когато харесваш това, което правиш... Когато осъзнаваш, че света, всички сме една цялост. И ако аз съм добре и имам възможността да помогна на някой друг да е добре, всички ние ще живеем в една по-добра среда. И така фондация за нашите деца, освен че се занимаваме с превенция и изоставане на деца и основната дейност е в Центрова за обществена подкрепа, където се работи с семейства да не изоставят децата си. Понякога това звучи като... Аз лично в началото си задавах много пъти въпроса, кой ще е човека, който ще изостави детето си, но наистина има условия, в които хората живеят, в които ние дори не можем да се представим, защото ние сме щастливци, че имаме покрив, имаме храна, имаме дом, очи, ръце трябва да използваме, според мен, тези неща по най-добрия начин, да впрегнем силите си наистина за смислени неща в живота си, всеки естествено по своя начин, по който намира за добре и който го вдъхновява. И освен превенцията и работата с семейства, в фондацията имаме две услуги, които се развиват като най-добрата алтернатива за изоставените деца. Едното е приемна грижа, което все още много се опитваме да развиваме. Другото е детска къща. И детската къща беше първото място, на което аз влязах, когато започнах работа. Тя е семеен дом за деца, както ние казваме в фондацията, лечебницата на деца изоставени, които са настанени кризисни при нас. Сега са дечица до 7 години, тогава бяха основно бебчета. Тогава аз бях втрещена от нещо, което сме свикнали да виждаме децата жизнерадостни, носещи светлина и чистота. Това, което аз видях, беше едно дете, което беше настанено преди няколко дни, което е прекарало няколко месеца в дом за изоставени деца. И това, което аз виждах, беше един празен поглед, буквално. И тогава си казах, че наистина
чудила съм се как тези малки душички преживяват всичко това и стават големи хора. И че колко трябва да сме благодарни и тая благодарност на всеки един от нас, че го живееме този живот по най-добрия начин, ни дава наистина тая издръжливост. И няколко месеца след това това детенце беше осиновено. Реално това е идеята на детската къща. Децата после да отидат в семейства, да бъдат върнати в родните си семейства или да се намери друга алтернатива. Но виждах как това дете свети, това дете ходи, движи се, усмихва се и живее. И виждаш как, без значение какво е преминало дори на такава ранна възраст, то ще продължи. И благодарение на любовта, то ще може да най-вероятно да развие пълния си потенциал. И тук стигаме отново до любовта за малките деца, но и за нас като хора, че за да издържаме на всички предизвикателства, които имаме, трябва да имаме любими хора до нас, хора, които обичаме и които ни обичат. И това не винаги са най-близките ни хора. На мен ми се е случило много често хора, които без значение дали в работата ми или просто срещаш на улицата, които... на които ти можеш да дадеш съвет или да помогнеш и те на тебе и ти смяташ, че в този момент ти ги усещаш като най-близките хора. И това ти помага ти да издържиш и да продължиш някаква ситуация. И смятам, че едно от нещата е, отново стигаме до това, да живеем с отворени сърца и да бъдем отворени за всеки един човек. Освен на всичко това, което ви разказах последно за фондацията, ще кажа, че работиме и с деца, които имат трудност в развитието или с увреждания в дневния център. Аз и моя екип, с който работиме, ние се занимаваме основно с дарителство, фондонабиране, дофинансиране на каузите, за да може да се стига до повече деца и семейства. Но за мен супергероите на този свят и хората, които трябва да се показват. Затова много благодаря за поканата, че имам възможност точно в такъв формат да разкажа това, което правим. Супергероите са хората, които ежедневно работят с деца и семейства. Наистина препоръчам на всеки един от вас, предполагам всеки има кауза, която му е близка до сърцето, но всеки един от вас да намери нещо и някой, който го вдъхновява и да отиде да се докосне до такъв тип хора. Защото това са изключителни хора, които просто имат вътрешен пламък, който гори. И за тези хора няма спирачка. Това е да направиш нещо добро за някой, който не може да ти го върне, който ти може би никога няма да срещнеш. За мен лично това е един от ключовете на това да издържаме и в най-трудните си ситуации. И последно, може би... искам да ви кажа и за това, пък, което мен наистина ми помага ежедневно. Пратих на Ради няколко снимки, които ще помоля да покажа, които са общо взето са от моя дом. И моя дом, това е планината. Реших да покажа няколко снимки, които са на конкретни върхове, за да направя съпоставката, че наистина, както изкачваме върховете, имаме върхове, първо се качваме, после слизаме и обратно. За мен това са моменти, в които наистина ти се намираш над всичко, което е на цялата суета, в която, за съжаление, живееме, защото колкото и просто да живееме, колкото и да се опитваме да минимизираме, да се грижим за себе си, има неща, които понякога ни идват в повече. И за мен лично това е истинския живот, който природата ми дава съпоставка и ми показва, че всичко е толкова съвършено и всичко е толкова подредено там, че щом природата може да направи това, ми какво пък можем ние да направим. И това, че примерно минаваме по един и същи маршрут,
толкова пъти и всеки път е различно, защото сезоните се променят, метеорологичните условия са различни. И това ни показва, на мен лично ми показва безграничния потенциал, защото аз съм минавала на места, на които в началото си казвам, аз не мога да мина оттам, не мога да стигна до там. И в най-трудните ми моменти, именно затова сложих тази снимка на Мусала, това ми беше първото изкачване на Мусала, когато едно момче, с което бяхме, ние се познахме от няколко дни, аз казах не мога и той каза не, фана ме за ръката, поведе ме и изкачихме върха. Точно заето това е моята съпоставка и с живота, че когато си подаваме ръка един на друг, може да издържим всичко. Когато не си поставяме граници, можем да издържим всичко и може би да имаме хора или дори един човек, който ни е вдъхновил. Така ще завърши аз няколко думи за човека, с който започнах, а именно майка ми. Аз съм благодарна абсолютно всеки ден на това, което имам. Имам възможност да споделям и да разпръсквам. Така че правете го и вие. Сигурна съм, че всеки един от вас има какво да даде и да запали в някой друг. И разбира се, много ще се радвам, ако има време да споделите пък за вас какво е издръжливостта или пък да ми зададете някой въпрос, ако има такъв. Вдигане на ръка ще е достатъчно, за да дойда до вас. Здравейте! Много благодаря за лекцията. Много на як начин да започна сутринта. Искам да питам като човек, който работи с множество на полата. Имаме вътрешна шега на този етап, че всички просто абсолютно се преработват и абсолютно не спират ежедневно и са на ръба на бърнаут. И нали, с всички хора, които познавам, абсолютно виждам и в тях вътрешно защо го прави. Това е нещо, което ги кара да продължат. Но имаш ли твой начин, освен планината, ежедневно как да се справиш с това? Защото предполагам и при тебе със сигурност го има. Да, абсолютно го има. Нещото, което ми помага е наистина постоянство, търпение и ежедневна практика. Не случайно казвам практика, защото аз съм човек, който живее през преживяването, през това да видя, да докосне, да усетя. Както казах, съм пробвала много неща, които са били от дайвинг, през класически балет, през свирене на пиано, рисуване За мен лично към днешна дата аз нямам нужда да отида някъде, за да практикувам нещо, а имам нужда просто да стана един час по-рано и да направя това, което тялото ми усеща. Имам си един комплекс от упражнения, имам си няколко техники за дишане. И може би това е моят начин за справяне, да намирам времето за себе си, за ежедневна практика и за тишина. Защото аз общувам ежедневно с много хора и това е едно от нещата, които много обичам да правя. Но има случаи, в които просто имам нужда да се оттегля и да си помълча. Дори понякога и това е изключително презареждане. За мен трябва да превантираме то бърнаут и болестите, които и това може да го направим само ние. Както и само ние може да си дадем увереността. А увереността, дисциплината и издръжливостта според мен идват с ежедневна практика. И също, може би това, че съм опитвала много неща, майка ми още от дете много ме окуражавала да пробвам всичко и ми е казвала давай, защото само това е начина да разбереш и някакси ми е изградила смелост в мен да опитам и да пробвам много и различни неща, които пък ми дават, както казах и в началото, различен тип издръжливост. Добро утро и аз благодаря за сутрешното вдъхновение. Замислих се за няколко неща, нали, покрай думите, endurance, издръжливост. Това ми напомни една друга много важна дума за consistency, постоянството, което не е в това да правиш едно и също нещо, въпреки всичко,
да продължаваш да правиш това, което правиш. И така като ви слушах, се замислих, че ние обикновено свързваме издръжливостта с нас, нали, на нещо да издържим, да устоим. Нали, имаме такива класически примери, нали, на спортисти, алпинисти и катерачи, но всъщност това измерение, нали, към което ни насочихте, е много важно, че това е нещата, които са важни, нещата, на които държим. Те да могат да продължават да издържат, нали? Което ми напомни пък мой личен опит. Аз се занимавам психология на творчеството и първите години, нали, това беше цялата тая вълна идея, нали, че това е промяната, разчупването, нали, движението напред. И така след доста години вече човек като натрупа опит и го видях или просто тогава попаднах на един текст, който всъщност обръщаше на внимание на това колко важна е културата, тази традиция, устойчивост и постоянство за творчеството. Защото ако го няма това постоянство, кой ще оцени, че вие сте направили нещо оригинално, различно спрямо другите, кой ще му види стойността, кой ще се бори да го съхрани и да го запази. Такива така асоциации имах. Благодаря ви и успех. И аз благодаря. Здравейте, благодаря много и аз за страхотните сутрешни думи. Със сигурност издръжливостта и постоянство са супер важни, за да постигаме целите си и да достигаме най-големия си потенциал. Но как се справяте с ситуации, в които трябва да решите дали дадена ситуация си струва да бъдете издръжливи за нея? И колко е важно за вас да прецените кога да кажете не на нещо, не си струва да бъде издръжлива за това, за да се запазите себе си или да поемете в посоката, която е по-истинска за вас? Много хубав въпрос, много благодаря. Моя начин е през сърцето. Аз така съм научена, така съм отгледана и когато имам ситуация, в която се колебая, просто си давам моето време, да се отделя, да си затворя очите и да усетя това нещо мое ли е, имам ли енергия. Естествено, това става и с времето, когато почнеш и да се познаваш, защото преди време аз се хвърлях в толкова много неща, аз буквално не си давах секунда да осмисля. Случва се това и аз не мога да се наслъда на този път и на този маршрут, защото аз съм следващото и следващото, но пък това ми е дало наистина една много добра основа и една много добра палитра за мен самата към днешна дата, да разполагам с различни инструменти. Но най-истинският начин за мен е наистина да усетя това нещо за мен ли е и аз мога ли да дам най-доброто. Защото за мен е важно, когато се хвърлям в нещо, било то работа, проект, отношения, да мога да вляза с най-доброто от себе си. Още някой? Ще се престрашили? Специално за Нанда е този въпрос. Много ти благодаря, Антония. Аз не знам дали също микрофон чува ли си добре. Да. Не съм свикнала. Много ти благодаря, че ни гостува. И всъщност това, което ми е интересно, понеже разглеждах и сайта ви и едно от нещата, които за мен са важни, как всъщност можем да ви подкрепим. И това видях, че, нали, има опции за индивидуално дарителство, за това компании да ви подкрепят. Но отвъд това ми е интересно, какво всъщност се случва в момента в България, от гледна точка на деца, които са в осиротели или в социалните домове като цяло, какво е в момента, каква е ситуацията, защото аз не съм информирана и би им било интересно да разбера от каква е стратегията от гледна точка на държавата и да. От гледна точка на подкрепа, това е много хубаво, че се развива все повече не само социалната отговорност, а ESG-то като цяло. Много компании имат вече такива политики, но отвъд корпоративните, защото аз се занимавам, аз и екипа, с който работим, се занимаваме с изграждане на стратегии, договорни отношения с компании, с индивидуални дарители, които могат, всеки може да влезе на dtbg.org, фондация за нашите деца, да ни намери.
и да види начините, по които може да ни подкрепи. Ние правим едни от най-големите, едно от най-голямото събитие сега мина вечер на добродетелите. Предстои ни коледна кампания, която всеки, който има бизнес, може да се включи с отчисления на някакъв продукт или ако прави събития. Начини има много. Това ми харесва в моята работа, че ежедневно дори начини, по които аз дори не съм се сещала и механизми, които, за които аз дори не знам, просто в разговорите с хората изникват. Ето Нанда, примерно, е страхотен артист, който ни подкрепя с това, че направи една невероятна визия за една кампания, която пилотно стартирахме тази година. Оборище дарява, някой от вас може да се чули. Така че на мен специално ми е много интересно да развивам различни механизми, но всеки човек, който иска да ни подкрепи, може да влезе в сайта или да се свърже с мен, да си поговориме и с радост съм сигурна, че ще намериме начините. А ситуацията в България от гледна точка на, на деца, хубавото е, че има политика до 2025 всички домове в стария им формат, който ги познаваме, да бъдат затворени, защото това не само е не е грижа, ами то е голямата си степен и увреждащо децата и един модел, който се предава от поколение на поколение. Това е добрата новина. Лошата е, че има закон, който правим това нещо, но оттам нататък какво? Какви са алтернативите? И именно организации като нашата се грижат за алтернативите. И много се радваме, че организацията вече е толкова голяма, тъй като е на 31 години. Радваме се, че е българска и имаме екип, който се занимава с проекти и застъпничество. И нашите колеги застъпват наистина като хора, които работиме на терен и всеки ден виждаме какво се случва в социалната сфера, да могат да се дават адекватни насоки за това по какъв начин да се изготвят и законите и по какъв начин да се действа напред. Но със сигурност това, върху което трябва да се работи цялостно, и ние наистина много се опитваме и за напред да се случва. Надяваме се, има и други организации, естествено, в които работим в колаборации и се създават мрежи за това, е да се работи наистина в насока цялото семейство. Т.е. да се работи в насока холистичен подход. Защото много често децата, които са изоставени и които имат наистина родителите им, живеят в условия, в които много малко е нужно да се помогне, за да може тези хора да имат увереност и да не се стигне до това да изоставят децата си. Още един въпрос тук. Заповядайте. Здравейте. Искам да ви попитам във връзка с това, което казахте, дом за нашите деца. Ограмотявате ли ги ромките да си планират бременността, за да няма изоставени деца, нещо да им раздавате, спирали, такива неща, защото те раждат на килограм. И затова има много изоставени деца. Нямат сексуална грамотност, според интересно мен. Интересно е, много хора ме питат и в нашите срещи, когато има повече на българи или помагате на роми. Аз като човек съм израснала така, че аз съм израснала в близост до махала, която е от роми и съм виждала едни от най-невероятните хора. В Родопите, знаете, има много турци. Смисъл, за мен никога това не е стояло като въпрос дали е роми или не. Тук ви разбирам много добре, защото тук е абсолютно. Тук е един пример, който се предава, защото както аз имам пример от моята майка, те имат пример от тяхната. Лошата тенденция е, че все повече българи изоставят децата си, все повече българи живеят в нищета и наистина живеят в ужасни условия. А това, което правим е, опитваме се, много е трудно да променяме на глас, особено в общностите, които са по-затворени, но колегите опитват по всякакъв начин. В момента работиме доста активно и искаме да засилим програми, които са свързани с поставяне на спирали. В влизането в общности да разказваме на хората, че има и друг начин. И има и друг начин децата им да бъдат, могат да бъдат образовани, децата им могат да бъдат успешни и се опитваме. Това ще отнеме доста време, но го правим. Правим го. Аз искам само да кажа и аз какво ме е впечатлило. Много ми хареса. Всъщност, благодаря ви тук за последните два по-прагматични въпроса, защото аз точно заради цялата тази тема исках да поканим Антония днес, тъй като аз лично също, както Кали каза, не съм добре запозната какво се случва с децата, които са изоставени или точно с хората, които имат сериозни тревоги, дали да имат деца или не.
Но на мен много ми харесва, малко по-философски подхождам, това, което ти каза, че издръжливостта често е вътре в нас, но е между всички нас. Нали, тук имаше въпрос, тук по-скоро, нали, за бърнаута. И аз също забелязвам и колеги, и приятели, че всички в последно време работят ужасно много и постоянно се чувстват претоварени, постоянно не знаят какво се случва и постоянно устояват. Нали. Всеки си има някаква негова си визия, знае какво го движи, мотивиране, надъхане, обаче, нали, къде е момент, аз все пак подметнах това въпрос в началото, къде е момента да си кажеш не, стоп на самия себе си. И ако нямаме пък достатъчно добре изградени собствени инструментариум да се справяме, нали, ти разказваш, че всъщност много време си отделила на това да рефлектираш и да се наблюдаваш и да се опознаеш. Други хора може би са в началото на този път или пък не успяват изобщо да се качат на тая пътека. Та, може би това също, не знам, може, дали може да си го вземем от днешната ни среща, че издръжливостта може би може и да е споделена, някаква съвкупност, да може да поискаме помощ. Аз имам близка, с която работим всъщност, и тя има огромна трудност да поиска помощ. И аз някакси се опитвам да й кажа, че, нали, всичко е наред и може да си помагаме. Така че това е моето схващане, не искам да ви ангажирам с него. Да, живеем в общество, особено жените. Аз имам доста хора, които може би имам такава аура или това, което правя. Много хора ми споделят ежедневно много неща и това, което виждам и при, но при много жени е, наистина това е проблема, да поискат и да разберат, че даже тук има едно момиче, с което преди няколко месеца направихме една изложба. Катето, много се радвам, че е тук. Ние се запознахме с нея по време на една програма за ментори. Аз бях нейн ментор за моя радост. Тя имаше мечта да направи една фотографска изложба. Аз си помогнах да го направим заедно. И моето впечатление и тогава, и това, което и на Катито казах, и към всички вас, няма човек, който да ви откаже, ако си поискате. Аз съм така възпитана, че както аз мога да давам и така имам право и да поискам. И го правя в моя живот и наистина и с нея видяхме тогава, че наистина когато човек е смел, има, особено като има хубава идея или смислена кауза, няма кой да ти откаже. Особено ако може да направи нещо за теб. Разбира се, заведете. Искам да ви кажа, че не знам как го направихте, но ме разревахте. И тъй като искам да вметна нещо за бърнаута, наистина е много тъжно, че хората работят. Аз също съм била работохолик. В момента съм много балансирана. И това идва с някакво себеуважение, по някакъв естествен начин. И е много важно човек да не отиде в другата посока, защото де-факто ние живеем от работохолизъм в изхвърляне в кошчето. Демек, като се пенсионираме, сме абсолютно ненужни на никого. Дори и на близките си. И това нещо за децата е толкова ценно, което правите. Ако може нещо подобно да се случва и за възрастните хора, ще е страхотно, защото те трябва да се свързват с нас и ние трябва да взимаме от тях и така нататък. И наистина е хубаво човек да се замисля по време на живота си, да бъде малко пенсионер и малко дете и да обича живота. Благодаря ви много. Да, може би това е есенцията, да обичаш живота, не само да си благодарен и да го обичаш, и може би това, че аз всеки ден се чувствам щастлива, разбира се, аз имам моите трудности, които също не са малко, но всеки ден аз се чувствам щастлива, намирам и се закачам за едно нещо, което ето днес, аз съм тук при вас, имам възможност да говоря пред толкова готини хора, всички сте се дигнали да дойдете и да проведем един смислен разговор, и това ме прави днес щастлива. Утре ще се кача отново, може би, на мусала и това ще ме направи щастлива, или пък други ден просто ще изпия кафе с някой приятел и това също ще ме направи. Тоест да намираме малките радости и да наистина да усетим, че това е издръжливостта. Както и по-рано казах, за мен е много, много важен и ключов момент. Издръжливостта не е борба. Издръжливостта е това да си дадем ясна сметка, че ние сме хора и е нормално да сме уязвими, да минаваме през трудните ситуации, и когато преминем, това ти дава още едно стъпало и още един повод за щастие. И аз ще се включа накрая.
Наистина много интересно, че ме накара да се замисля, че издръжливостта не е борба. Защото аз някак си мисля, че го приемам в този смисъл, че каквото и да става, ти трябва да удържиш фронта. Начинът, по който ти го представя, е много вдъхновяващ и се замислих, че ако само ние вътрешно рефлектираме в себе си, то винаги ще е негативната издръжливост. Винаги ще е борба. Имаме нужда от тази общност. И това е, според мен, което липсва на тези семейства, които са в много трудни ситуации и стигат това да изоставят детето си, защото те нямат своята общност, нямат подкрепата, от която имат нужда. Те, някои от тях нямат нужда дори от помощ в физическия смисъл на думата. Имат нужда от помощ, психическа подкрепа. И колкото повече имаме общност, имаме хора, с които да споделяме, толкова повече издръжливостта, не мога да кажа тая дума, ще е вдъхновяваща, а не борба. Да, много ти благодаря за тази метка, защото ние имаме програма, сега не е толкова покрай COVID, малко спряно, има една програма, която е превенция и изоставане още от родилно отделение и там колегите ходят в рамките на няколко часа, след като се подаде сигнал. Колегите са разказвали невероятни ситуации, в които просто с една жена говорят и казват, ти можеш и ние ще бъдем до тебе 6 месеца, година, защото идеята пък на такъв тип организации като нас, нас е не е целта да правим зависими хората от такъв тип услуги, а по-скоро да им помагаме, да ги научим и после те сами да успеят. Така че това наистина е така. И всички ние имаме нужда от тези общности и нека да ги търсим, защото то ги има. Имаме време за още малко въпроси, ако някой иска. Заповядайте. Аз само ще добавя към изказването и на Ради, и на следващото за издръжливостта и ресурсите на човешкия организъм. Има едни крилати фрази, които летят из социалните мрежи, из журналистиката. Един от тях, примерно на Ницше цитата, това, което не ме убива, ме прави по-силен, което винаги ме е поразявало с лекомислието си, как всички го възприемат като велика фраза, велико кредо и така нататък. Всъщност не мислят, че това те амортизира, всеки следващ сблъсък те амортизира все повече и повече, организма си има свои ресурси. И тъй както имаше и други такива крилати фрази, най-вече мутрите си изписваха във фитнеса само Господ може да ме съди по ръце, по вратове и така нататък. И това е една фраза, която много подвежда младите хора. Което не ме убие, ще ме направи по-силен, което абсолютно невярно. Така че издръжливостта не е в това. Ами, ако искате да поприключваме, хубав ден ни очаква навън. Ноември. Ами, Тони, много ти благодаря. Аз сме си говорили друг път с тебе и все не мога да си тръгна. Още веднъж много ви благодаря, че сте тук и така, че го поддържаме този формат жив. Знаете, винаги може да ни пишете, може да включите и вие ваши идеи. Следващата тема е ритъм, нали, Кали? За ноември. Да, така че към края на ноември за тема ритъм. Ако пък се сещате, че искате да чуете някой, също ни пишете или ни кажете. Ние така имаме вече набелязани няколко души, но с никой не сме се свързали, така че сме тук. И ще се радвам и вие да дадете нещо от себе си. Освен присъствието си, което е безценно, извинявайте, така малко го подцених. Много ти благодаря. И ние също ще се опитваме някакси и ние да се включваме към вашите инициативи. Да, и аз много благодаря. Наистина, моят призив, никой не може да научи друг да живее, но наистина намерете нещо, което ви вдъхновява и намерете кауза, за която наистина това е едно от най-даващите неща. И много ви благодаря, защото наистина това е формат, който мен ме е вдъхновявал. Лично аз съм се включила в различни срещи по света и у нас, да се казва. И наистина е формат, който ме е вдъхновил не веднъж. И се надявам да си вземете дори една частица някой да си вземе от вас. Ще ме направи много щастлива. Мерси.